Женската енергия не се бори, тя вдъхновява. Когато жената е в своята естествена мекота и вътрешна увереност, тя не казва направи това. Тя просто излъчва посока. Мъжът до нея усеща тази стабилност, тази топлина, това доверие и в него се включва импулсът да твори, да печели, да осигурява. Истинската женска сила не е в контрола, а в присъствието. Когато си свързана с себе си, с тялото, с емоциите, с душата, ти ставаш вдъхновение, което кара мъжа да иска да бъде повече. Бъди енергията, която пробужда не думите, които настояват. Пожелавам ти прекрасен ден. Ако искаш повече такава информация, ме последвай.